И така, Деница Сачева вече зае своето място. Водач на листа, кандидат за народен представител от ГЕРБ СДС. Здравейте! Здравейте! Ще започна с една тема, която от вчера буни страстите и атаките са към ГЕРБ и към вашия лидер по темата Сребреница. Ще ви дам възможност да отговорите на това, което чувам от вашите опоненти и опита на премиера Глачев да смени позицията на страната ни в резолюция на ООН. Чухме днес обяснение, два днес от Министерски съвет. Чухме обаче и Вучич, който казва, че му е било обещано от България да гласува страната ни въздържал се в ООН. Как вие коментирате и отговаряте на тези упреци, че това е станало под давление на лидера ви Борисов? Ние категорично отхвърляме подобни твърдения. Най-малкото, защото винаги сме имали изключително последователна политика по отношение на Западните Балкани и на тяхната европейска интеграция, а включително и лично премиер Борисов, когато беше европредседателството, знаете, че всъщност сложи именно тази тема на дневен ред. А и категорично винаги сме подкрепили европейското бъдеще, европейската перспектива на Босна и Херцеговина. Така че този пореден опит за изграждане на политическа идентичност през хибридни атаки, през такива компромати, не прави чест на колегите от Продължаваме промяната, Демократична България. Искам да припомня... Те изразяват само част от упреците. Искам да припомня само, че в момента управлява служебен кабинет, който по същество от страна на новата конституция, която действа в момента, представлява практически сбор от физически лица. Няма някой, който да носи политическа отговорност за този кабинет и всяко едно физическо лице, участващо в този кабинет, носи лично отговорност за решенията, които взима. Трябва ли господин Главчев да бъде изслушан? Още повече, че Бойко Борисов е председател на външната комисия в парламента. Днес беше разпространена позиция от страна на пресцентъра на Министерски съвет. Дали ще бъде изслушен или не господин Главчев, това ще бъде решение, което ще се вземе в рамките на ръководствата на парламентарните групи. Но мисля, че е недостойно в момента, точно в навечерието на европейски избори, да въобще да повдигаме тема, която може да отмества България от нейната европейска перспектива и от факта, че България е радетел както за добросъседство, така и, разбира се, обаче за европейската интеграция на Западните Балкани. Това е било винаги наш основен приоритет. Това е бил основен приоритет на всички външни министри, които са излъчвани от ГЕРБ до момента. Балкани. И включително беше много ярко демонстрирано от Мария Габриел, която беше нашия външен министър в изминалото правителство. Докато сме на тема Западни Балкани, ако зависи от ГЕРБ, каква ще бъде политиката ни спрямо Скопие? Ние много ясно също сме изразявали нашата позиция в това отношение. Категорично трябва да има европейска перспектива и за Скопие, но при спазване на международните договорености и на това, което вече сме се споразумяли. Добре. Сърдите се на карикатури, на плакати, на публикации в медии. Взаимно се атакувате политическите опоненти в предизборни речи. Въпросът е, това само трик за пред електоратите ли вие? Или водите истинска война, след която дори няма да може да седнете отново да се говори за кабинет? Ние не проявяваме точно тези емоции, които вие току-що обрисувахте. Ние просто се опитваме да накараме нашите колеги от Продължаваме промяната, Демократична България, да се приземят и да дадат своя ясен отговор каква перспектива за България дават те. А защо ви е важно те какво мислят? Защото изграждането на идентичност през омразата към другия е възможно най-жалката политика, която би могла да бъде водена. Ние не случайно сме единствената сила на терен в момента, която излезе с ясна програма и казахме, хайде, нека да се състезаваме на терена на идеите. Аз няма да се уморя да повтарям, че нелепо е, представете си как биха изглеждали рекламите по телевизията, ако компаниите се състезаваха с това, чий продукт е по-лош, а не чий продукт е по-добър. Нека да говорим по темите, които ние сложихме на масата на дневен ред. Нека да говорим за връзката между образованието и пазара на труда, за това каква економика си представяме. Нека да говорим вие включително за това не говорихте ли с тях, когато обсъждахте с глобката? Беше невъзможно. Тези теми въобще бяха извън скоби. Никой кажете не се честно, на 10 юни имате ли план
Какво ще правите? С кого ще седнете да говорите? С кого ще договаряте правителство, ако зависи от вас? Нека да видим първо какви са резултатите. Знаете, че без да сме наясно какви са резултатите, трудно могат да бъдат предопределени конкретни сценарии в момента, но със сигурност ние сме твърдо решени за това, че трябва да сложим край на тази спирала от избори. Всъщност това е и нещото, което чуваме от страна на избирателите. Може ли да бъдем конкретни? Може ли да бъдем конкретни? Ще седнете ли отново с ППДБ за разговори за кабинет? Този въпрос е към ППДБ. Тоест, вие сте готови, въпросът е те дали искат. Дали те са готови да признаят, както политиките, проектите и програмите, които ние предлагаме, да ги признаят също като свои приоритети. Готови ли са те да направят тези политически компромиси, които направихме ние? Защото ние направихме този политически компромис. Ние казахме, добре, ще направим нещо, което е против интересите на ГЕРБ. Макар че сме първи, ще подкрепим втория. Понеже вие макар, говорите че вие имате, макар че имате правителство, ние ще излъчим само един министър. Готови ли са в момента, продължаваме промяната, Демократична България да върнат този жест или наистина това, те са вторачени само в себе? Това, което днес разбирам от Христо Иванов и негов статус социална мрежа, е, че той казва, с наши гласове Борисов няма да стане премиер. А от вас чуваме, че според вас Борисов трябва да бъде следващия премиер. Ние винаги сме казвали. Ще го видим ли Борисов премиер? Ние винаги сме казвали, че господин Борисов е най-подготвеният за министър-председател и всъщност кой ще бъде премиер на практика се определя от гласовете на българските граждани. Партията, която българските граждани излъчат на първо място, традиционно, знаете, нейният лидер става премиер. Това е практиката и това е нещо, което не се определя от един или друг политически лидер. Добре, много бърз отговор ви моля, защото искам да поговорим и за програмата и вашите идеи. Много бърз отговор. Знаете въпросът, който задаваме в тази кампания. Ще видим ли ГЕРБ и ДПС под някаква форма във властта? Призоваха ви от Продължаваме промяната да се разграничите от Певски. Вие казахте, че не трябва да се сатанизира. Как да ви разберем? Вижте, аз все пак съм човек, който е участвал активно от първо лице, единствено число в тези разговори. И за мен тази атака, която в момента ПП правят, наистина е, така гледам с насмешка над нея, защото аз съм присъствала на разговори между господин Кирил Петков и между господин Асен Василев и господин Пеевски. И повярвайте ми, тези призиви, които в момента звучат от телевизорите, от карикатурите и от всички телевизионни студия, всъщност наистина звучат изключително нелепо, защото съм била жив свидетел на това как се е търсила подкрепата на ДПС и то основно от господин Пеевски. Бях и на масата на преговорите, когато господин Кирил Петков дойде и каза: ние се разбрахме с господин Пеевски какви да бъдат текстовете по отношение на търсенето на мнозинства. Така че нека да спрем с тези разговори, които всъщност наистина са безплодни. Нека да говорим за политиките, които трябва да направим. Това искам и след да това сега да видим кой подкрепя тези политики. Добре, хайде да говорим за политики. Ако станете отново депутат, а може би социален министър отново, не зная, кои са първите ви задачи? Независимо каква е позицията, която взем, мое дълбоко убеждение е, че политиките, които са свързани с образованието и с пазара на труда, са изключително важни и те са ключа към бъдещето, защото човек жъне само това, което е посял. Ние в последните 3 години не посяхме много и за това трябва да направим всичко необходимо, за да наваксаме това загубено време. Имате предвид оплакванията на бизнес от липса на квалифицирани кадри или скъсаната връзка с образованието ли? И не само това, разбира се, да, и всички политики, които са свързани с професионалното образование, с дуалното образование, те, между другото, са и условия, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. И дори в това отношение ние наистина някак си не сложихме фокуса върху тези политики. Изключително важно е да си представим какво ще бъде бъдещето и какъв е пазара на труда в бъдеще време, защото ние изключително много закъсняваме, както по отношение на привличането на достатъчно хора, които да са активни в пазара на труда, не само от трети страни, но и преди всичко активирането на нашия вътрешен потенциал. Имаме 128 000 млади хора, които нито учат, нито работят. По последните данни на Националния статистически институт, 30
40 хиляди души се водят в графата обезкуражени, което означава, че биха искали да работят, но нямат вътрешната увереност, че ако потърсят работа, ще намерят подходяща работа. Всички тези политики наистина са доста в страни. Имаме... И вие ще ги сложите акцент във вашето. Категорично. Това трябва да бъде политически акцент, защото от това зависи бъдещето на българската икономика, на благосъстоянието и на социалната политика изобщо. Бихме ли ви видяли отново социален министър? Ако ви предложат, бихте ли приели? Така свършвам. Бихте ме видяли активен човек, който ще работи по тези политики, независимо от позицията, която заемам. Деница Сачева, кандидат за народен представител от ГЕРБ СДС. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.